Хей, здравейте на всички! Добър вечер! Много съм щастлив да ви съобщя, че лятото привърши. Надявам се, сте си отпочинали добре. Започваме яката работа. И тя ще се състои в това. Тази есен ще имаме множество съвместни демонстрации заедно с Баумит България в цяла България. Ще обиколиме Хасково, Плевен, Благоевград, Кърджали, Бургас, Шумен, Варна, Силистра, Кюстендил, Петрич, Гоце, Делчев, Пловдив, както и много други места. Точните дати на всичките демонстрации ще можете да следите на страницата ни, както и в събитията, които ще направим. Ще разберете на кои места точно, в кои магазини ще бъдат всичките тези демонстрации. Трябва да знаете, че абсолютно всички тези демонстрации и безплатни обучения, които ще правим за вас, ще бъдат спазени абсолютно всички противоепидемични мерки. Така че не се притеснявайте. Докато е възможно да се правят такива събития, ние ще сме на ваше разположение и ще спазваме всички мерки, за да може всички да сме живи и здрави. Ще ви демонстрираме новите шпаковки на Баумит, как можете да работите с тях, готовите, какво представляват, как се шкурят, колко са твърди, колко са здрави, колко са гладки и ще можете да изпробвате абсолютно всички наши инструменти. Ще ви науча на работа с банджо ролер, флъшер, също така да шпаковате с валяк, с нож, с еластични маломашки, с абсолютно всичките маломашки, които имаме, мистериите за вътрешни тегли и всички кутии за шпаковане, също така. Как можете да шпаковате бързо фугите на картона с кутии. Вие ще имате възможността на място сами, освен да разберете как можете да използвате тези инструменти и самите вие да ги хванете в ръка и да ги пробвате. Всички маломашки на ОК, всички маломашки на Level 5, всички маломашки на DeWalt, различните им модели, флексови, малко по-дебели, много дебели, ултрафлекс, семифлекс, маломашки за пълнене, извити маломашки, всички възможни маломашки, ножове на Окс, ножове на Level 5, ножове на DeWalt, ножове на Колумбия, всичките ще можете да ги видите на място и да ги пробвате. Така че, ние се заредихме с енергия, очаква ни много сериозна работа, ще обикаляме цяла България и ще ви разкажа всичко, което знам на тези от вас, които искат да отидат на следващото ниво. Така че, приятели, следвайте ни, минаваме през всички тези градове. Хасково, Плевен, Благоевград, Кърджали, Бургас, Шумен, Варна, Силистър, Кюстендил, Петрич, Гоце Делчев, Пловдив, както и други такива. Надявам се всичко да върви по план. Знаете, предполагам, т.е. знаете, че това е свързано с много сериозна организация, затова действаме много упорито с колегите от Баумит, за да може да подготвим всичко и да се видим на всички тези места, във всички тези градове и да може да се запознаем и да обменяме заедно опит. За мен ще е чест и удоволствие да се запознавам с всички вас, искащите да се развиват хора в България, най-високото ниво на майсторите, които не спират да се развиват, така че ще ви очаквам. Следвайте ни, за да разберете още подробности за часовете на започване на демонстрация, както и за точните локации в отделните градове. Естествено, ще имаме и в София. София е ясна, затова обикаляме по всичките други градове. Благодаря на всички приятели, следвайте ни за още информация, турнето започва, обикаляме цяла България. До нови срещи, хубава петъчна вечер и приятна събота и неделя, както и почивния ден. Тези от вас, които работят, спорна и доходоносна работа. Бъдете здрави и до нови срещи. Чао!